Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Иван Тодоров се интересува от малко повече информация, свързана с настройките на автомобилите, които пилотите трябва да направят по колата в хода на всеки един състезателен уикенд. Тъй като той търсил доста информация, не е успял да намери. Вижте, значи, избора на настройки е наистина много дълъг и сложен процес, който започва доста преди пристигането на отбора на съответната писта. Избират се няколко базови пакета, от които започва вече да се настройва автомобила към конкретните условия на пистата. Става дума за избор, примерно, на настройки на окачването, на твърдостта на окачването. Взимат се няколко комплекта, най-общо казано, примерно амортисьори, които много бързо в хода на тренировката могат да се сменят, или един пилот започва с, да речем, малко по-твърди структура, другия с малко по-мека. След това събират се данните от работата на двамата, във времето между първа и втора тренировка, да речем, се удължнява, че по-добрия вариант е един или другия, може да се тръгне вече с промяна в конкретна посока на работата, съвсем условно казвам, на окачването. Същото става с работата, примерно, на аеродинамиката. Един автомобил се избира с по-плитко крило, малко по-малка сила на притискане, другия с по-дълбоко, измерва се преминаването през отделните сектори, прави се някаква калкулация евентуално за това какъв би бил ефекта от едното от другото в по-дълга серия от обиколки, как се износват гумите на един и на другия автомобил. Всичко е много условно, но всичката тази информация се събира, анализира. След това, примерно, режимите на двигателя с определено количество гориво, консумацията как идва, конкретната година, защото на тази писта може да си бил 10 пъти, но все пак си бил с различна кола, с различно разпределение на теглото, с различни характеристики, малко или повече, две десети от секундата имат някакво значение, в крайна сметка промяна. И тогава се избира вече конкретния пакет. Естествено, пилота, тъй като въпросът е за пилота, има своето пряко въздействие върху промяната на настройките, за да се постигне по-добрия резултат в обиколка. Значи, пилота, примерно, може да предпочете, тъй като сега вече, нали, сме в епохата на това да се използва един основен режим на работа на задвижването в събота и в неделя, пилота може да предпочете малко по-агресивен, малко по-неагресивен режим за себе си, защото, примерно, той работи по-агресивно с гумите от колегата си. Естествено, в хода на състезанието трябва да се съобрази с това, че, да речем, при него в определените етапи на натискане на 100% използване на този режим, консумацията е по-голяма, т.е. той трябва да внимава в някакви обиколки. Пилота може да променя преди всеки завой, буквално, не че го правят, но поне 2-3 пъти в обиколка, разпределението на спирачното усилие, предна, задна ос, така че пак да работи по-добре с гумите, примерно, ните не загряват, прехвърля повече усилие към тях или прегряват, трябва да се освободят малко. Просто е, всичко е много-много интересно и сложно в някаква степен. Работата на съединителя също, на диференциала също е под контрола на пилота, завой за завой. И всички тези неща, когато се напаснат, и тогава идва това изказване, което състезателите правят. Нали? Днес колата беше страхотна, просто още от излизането на пистата тя ми беше много удобна. После я подобрихме или тръгнахме в неправилна посока в настройките. Така че настройките, най-общо казано, са множество и могат често пъти дори да бъдат и противоречиви. Примерно, ако избереш с повече притискане, не се получава това, което искаш, товариш колата излишно, товариш спирачките, които също трябва да бъдат в оптимална кондиция през цялото време. Много, много варианти има, но, пак казвам, всички отиват с едни базови пакети, сега не можеш да отидеш с настройки предварителни за Монако в
в Монца, защото няма смисъл, нали, колата няма да върви. Взимаш съвсем различни пакети. Сега вече при новите условия, формула на ограниченията на бюджетите и доста други рестрикции, които има в изследванията, в предварителната подготовка, не може да се правят тестове преди състезанията. Всичко е доста по-ограничено и се прави на компютър в фабриката, но вече усещането на пилота за това дали му харесва колата, как да се прехвърли малко. Примерно натоварване към предна, задна ос, недозавива, свръхзавива или недозавива нарочно, защото такава е презумпцията за неделното състезание. Всичко това се взима под внимание и автомобила в крайна сметка трябва да бъде оптимален. Не казвам, че той може да е и по-бърз, но трябва да бъде оптимален за събота за квалификацията и неделя за състезанието. Голяма, примерно, беше играта последните уикенди в така двубоя между Мерцедес и Ред Бул, между Макси и Луис, как търсеха в Ред Бул някакви варианти, с които да се противопоставят на това, че реално съперниците им бяха по-бързи и не успяха да намерят отговор с използване на един тип гуми, с използване на един тип настройки. Но това е наистина част от най-любопитната, най-вълнуващата дейност в Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.